Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Топло, но облачно ще бъде времето през следващите дни, като в неделя се очакват и валежи от дъжд. Утре слънцето ще се усмихва за кратко само сутринта. През целия ден ще е предимно облачно, но сухо. Ще духа доумерен вятър от юго-запад-юг. Максимални температури 16, минимални 5 градуса. В събота ще има времени разкъсвания на облачността преди обяд. Валежи не се очакват. Южнякът ще бъде още по-напорист, особено в следобедните часове, а вечерта се очаква ново усилване на вятъра и скорост около 10 метра в секунда. Температурите ще се повишат и максималните ще бъдат 21, а минималните 10 градуса. В неделя още преди обяд ще завали дъжд. Южният вятър ще стихва, но ще отстъпи на умерена вълна от изток при вечер, а по-късно от север-северо-запад, което ще донесе захлаждане. Максималните дневни температури ще бъдат около 15 градуса около обяд. След пладне обаче ще спадат и вечерта вече ще са около нулата, а валежите от дъжд ще преминат в сняг.